Там си и в треска между тия оголени стени, вторачен, гъстеещ полумрак наднича. Подава се от всеки кът камина без топливо, отворена, уста готови проклятие да изрекат. Затварям пламнали очи, ала на празно няма сън. Не мозък, а лово сякаш в разяден череп се разлива. А сглавието камък същи, леглото тръне и го прива. Тъжно ми е. И да има гърди, гърди си да притисна. Сърце, що с моето съгласно да бие и чезне. Аз тогава набрани сълзи бих изплакал, олекнало ми би тогава. А кой ли чука, влез, но ти ли, мечта на моите мечти, но ти ли си изплашена и морна, избягала? На тъмна нощ часът, аз гледам откроени две тъмни сенки. Там, зад бялата завеса, де лампата гори поле от светлина, две сенки на нощта. Сами една пред друга, сами една за друга, в жажда и притома, там сянката на мъж и сянка на жена. Ела и в пазвите ми тия ръце изпръснали пригрей, в лицето ми горчиви сълзи, ела утри. Прохладен лъх от ангелско крило. О, ангелско, о, дете! Зефирен лъх от ангелско крило, сред зной облъхва моето чело. Отпаднал ме лелее нежен сън, зора се зазорява вън. Мелодия неземна сред нощта, о песен, о дете, мелодия вълшебна сред нощта, лелее и приспива мисълта. Зора се нова зазорява вън и празничен се носи звън. Една кола много здраве от Елена. Тук всички моми, включително и аз, въздишаме по последните ви стихове. Истина ли е? Ако е вярно, аз започвам да мразя стиховете си, какъвто съм ревнивец. Защото ако всички му ми въздишат по тях, то значи, че нито една не мисли за мен. Всъщност, дали те въздишат, аз не зная. Не е ли нещастие човек да бъде поет? Ако аз бях поет, аз бих предпочела да въздишат, т.е. да разбират стиховете ми. Душата ми е пленница смирена. Плени е твоята душа. Пленена душата ми е в тихи две очи. Душата ми те моли и заклина. Тя моли, аз те гледам, век измина. Душата ти, вълшебница мълчи. Наистина ли? Можете ли да разберете? Душата ми се мъчи в глад и жажда, но твоята душа се не обажда. Наистина, разбирам. Чуйте, вчера още в тъмни зори тръгнах с компания за Лозята. Прекарахме не особено весело. Аз цял ден лежах на тревата и се ровех ръцете из детелината. По едно време ми дойде на ум да потърся щастието си с тръг с 4 листа. Дълго, много дълго го черих аз и викнах най-сетне. Ето го моето щастие! Сграбчих го здраво и много му се радвах. Над вечер се заоблачи и побързахме да тръгнем за дома. Уморени и измокрени се завърнахме през нощта. Аз бях забравила моето щастие. Спомних се за него едва налягане. Потърсих го
и не го намерих. Стана ми тъжно. Вашето изгубено щастие. Щастие би било за мен да го намеря и да ви го върна. Аз, като всеки друг човек, нося на плещите си своето нещастие и в сърцето си едно чуждо щастие. Нещастието е мое, добре го зная, но чие е щастието? Никой не се явява да го подири и не зная кому да го подаря. Не зная кому да го подаря. Две хубави очи. Душата на дете в две хубави очи. Музика, лъчи. Не искат и не обещават те. Чии са тези очи? Душата ми се моли, дете. Душата ми се моли. Колко лечи в тълчесветите софийските улици. Мълчание в очите ти царува. Душата ти се може би срамува за своето вълшебно тържество. Страсти и неволи ще хвърлят утре върху тях. Булото на срам и грях. Булото на срам и грях не ще го хвърлят върху тях. Страсти и неволи. Какво ще излезе от всичко това? Аз съм толкова млада, а вие сте поет. Ако ти беше пред мен и ми зададеше същия въпрос, аз щях да те притисна до сърцето си и щях да ти повторя 1000 и милион пъти, че ти си моя и ще бъдеш моя на този и на онзи свят. Две хубави очи. Музика. Лъчи в две хубави очи. Какво ще излезе от всичко това? Душата ми се моли, дете. Душата ми се моли. Не искат и не обещават те. Очите ти са звездни небеса. Косата ти е здрачния воал на късна вечер. Твоята коса, ела. Денят е мъртъв и студен. Всички тук са зле настроени против вас. Защо не ми казваш те? Всички тук са зле настроени против вас. Не зная. Аз зная, Мина. Аз зная техните интимни мисли и чувства. И като ги съжалявам, не мога да не се смея от сърце. Много неща не мога да се обясня. И само се лутам ту тук, ту там. Ти ще ми повериш мъката си, бедно дете. Ти ще ми я повериш като на най-близък човек. И аз ще ти обясня всичко. Постарайте се да ме забравите. Не се сърдете никому, защото никой не е виновен. Забравете. Всичко забравете. Обичам те. Въздушно нежна, в нежна младост. Като на ангела съня. И сън си ти, вещателен за тиха радост. В нерадостта на моя път. Много ви моля да унищожите писмата ми. Аз нямам сила да направя същото с вашите, но за това пък мога да ви ги върна, ако желаете. И първи път за изповед в сърце ридае доброто и грехът. И ето ден, и ето тъмнина е. И в океан мъгла се взирам и страдая към тебе, устремен. Трябва да ме разберете. Не се сърдете никому. Страшен е светът. И ето ме, на бездната накрая. Две думи. Обичам ви. Още 2 милиона думи. Аз бих повтарял само тях. Само за един каприз. Само за едно любопитство да пожелаете да се играете със съдбата на едно дете. Какъв каприз? Добре, тогава в 2 думи. Вашата ръка. Защо мъчите и мен, и себе си? Душата ми безгрижно заспива върху белите криле на твоята душа. Отнеси я където щеш. Мое щастие. Аз ви имам близо до себе си, защото душата ви е при мен. Обичам ви. Защо? От кога и до кога? Не зная. 2 години. Нека почакаме 2 години. Нека да проверим. Ти ми промълви своите 2 години и аз не помня какво отговорих. Ние трябва да престанем да съществуваме един за друг 2 години. Нека всеки от нас се чувства свободен. И който през тия 2 години спаси някакъв остатък от любовта си, нека се намери на 18 юни 1911 година в 8 часа и половина вечерта на същото място, където се срещнахме някога. Не се ли яви втория? Нека дошлият не го чака дълго и нека му пожелая душата си щастие. Кълна се в теб. Аз няма да се променя.
и ще изпълня до последната буква това условие. На крехка майска роза пъпка, той си ти, а утрото на май са моите мечти, възстава ден. На моята любов под знойните лъчи, една за мен ти, ароматна, ще цъфтиш. Мамо! Ще бъде слънце любовта ми и зари, на тебе ще пилей, за тебе ще гори. Мамо! Пред зноен ден, на теменушна вечер, хладната роса, и теб, и мен, пред вечен сън ще ороси, и дебном ангел тих ще угаси звездите модри небеса. Метата, халеевата, самотива, утре ако оцелеем, кой плаче? Няма да ме пуснат в странство, който се отживял, нека иде в Елена. Аз искам да живея, не да мъртвея, искам да живея. Късно си дошла, мамо. Мамо! То беше денят, в който ти бе се родила. Бялата благоуханна лилия беше прекършена от вихъра на нощта. Тази таинствена, вечна нощ. Аз отидох там, за да поднеса върховната жертва в един живот. Аз исках да ти донеса живот, да ти вдъхна моето дихание. Аз обикалях, самотен в своята скръб, в своето отчаяние, в своя ужас. Вълните се блъскаха и разбиваха в брега. Вятърът хвърляше пясък в очите ми. Всяка надежда бе загубена. Ти ме попита веднъж, защо те любя. И аз не знаех защо. И все пак, аз те любех. Аз дишах и гледах чрез тебе. Аз живеех за тебе. Всяка моя мисъл, всяко мое дело беше от тебе и за тебе. Ще дойде тя, подобно призрак. Сред гробището ще се лута, ще търси гроба ми. Любящо сърцето само ще й подскаже къде лежа. Преплел се бурен полека, тя ще раздвои. Възгроба хладен ще припадне, а суха кашлица дълбоко гърдите й ще раздере. Кръв устните й ще обагри. Горката малка мина. Ти беше началото на всяко мое движение. Искам да облегча вашето страдание, което не знам защо, но е близко до сърце. Ти стоеше в края на всички краища, додето можеше да види окото ми. Драгалевци, вие тръпнехте пред мен, въпреки че бяхте влюбен в Мина. Бъдещето. Аз го наричах с твоето име. Бъдещето и миналото. Мина може и трябва да бъде замесена. То ще бъде мое. Мястото до гроба ти ще бъде мое. Мина трябва да бъде заместена, за да се утешите. Аз съм готова да ви помогна. Вие? Защо не? Бих ви дала същите чувства. Ценя ги, но не мога да се отзова. Никоя жена не може да замести в сърцето ми това дете. Времето лекува. Ние сме от два различни свята. Оставете мъртвите. Вашето място е при живите. Душата ми е стон, душата ми е зов, защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена, на смърт ранена от любов. Забравихте ли това? Тогава ме обичахте. Тогава то бе минутно увлечение. То бе любов. Не и при мен. Аз забравих всичко. Живях само за това божествено създание. Лъх от ония свят. С Богом! Самотията е хубава,
Не самотията, която тежи, обезсилва, отчаива и тласка към безумия, а разумното отдалечаване от всичко, което е вълнувало и изменило душата, самотия, която успокоява. Самотията е убежище, самотията е любов. Заминавам, нека ти остана на мира. Миражите са близо, пътят е далек, очудено засмяна жизня радост, на неведение и алчна младост, на знойна плът и призрак лек. За мен е само една взаимна любов има смисъл, в която не единият ще мисли, а другият ще се подчинява със страдалчески вид, а двамата ще мислят едно и също, против волята си. Душата ми е стон, душата ми е зов.